Вярвам, че всичко това ще намали значително броя на загиналите при пътни инциденти, при трудови злополуки и специфични заболявания, които изискват оказването на спешна помощ. Създаването на спешна медицинска помощ по въздух ще подобри като цяло живота на хората и ще се създадат условия за много по-стабилни инвестиции, за много по-качествен туризъм. Когато се ръкувах с официалните лица, чух някой да казва честит празник. След това чух да го казва и представителя на Европейската комисия, но не беше той. Явно това е усещането, с което сме се събрали днес, за това, че трябва да отбележим този празник за българското здравеопазване, за българското приобщаване към европейските стандарти, към европейското качество на живот. До края на тази година ще можем да се радваме на още две такива високотехнологични машини, с които да спасяваме човешки животи в България. Така че това е само началото на спешната помощ по въздуха. Надявам се, че то ще бъде успешно. И след една или след две години за нас това ще бъде стандарт, така както и в другите европейски страни, но по-добре късно, отколкото никога, както се казва.